и от децата към техните учители, които в следващите минути ще заслужат едно огромно браво. Средно училище в България успява да поддържа години наред интерес към знания и развитие в учениците, но и да привлича учители, забележете, голяма част от които са бивши негови възпитаници. Това е Средно училище Христо Ботев в град Карнобат. За него може да се твърди, че едно от най-модерно оборудваните у нас, а възпитаниците му получават знания и умения по нестандартен начин. Подробностите от Цеца Алексова сега. Здравей! Здравейте, училището на другите. Такава е била идеята още при създаването на училище Христо Ботев в Карнобат преди цели 98 години. И сега училището е на другите, защото възпитава децата не само в наука, но и в отговорност. Резултатът е впечатляващ. От 68 преподаватели, близо 60% са възпитаници на училището, които след завършване на висше образование са се върнали тук, за да преподават. От тук нататък трябва по такъв начин да оформим информацията, че да стане лесно разбираема за хора, които са не специалисти с тази тематика. Запознайте се с Иван Иванов, чийто живот повече от 20 години е неизменно преплетен със средно училище Христо Ботев в Карнобат. Започва като ученик, връща се, за да преподава, а днес е заместник директор. Като завърших икономическо си образование, мой учител, който ми преподаваше в училище, излезе в дългосрочен отпуск, болничен, вече не си спомням, и се върнах в училище 2008-2010, ако не се лъжа, 2010 всъщност, да замествам мой си учител, който на мен преподаваше счетоводство. Тогава имахме такива предмети в училище и се върнах по заместване за една година. И като изкарах една година в училище, и аз си дадох сметка, че няма как, нали, училището да не присъства в живота ми. Ясно осъзнава разликата между поколенията в интересите им и за това, както колегите си се стреми да поднася по модерен начин знанията на учениците. Заедно с възпитаници от 12-ти клас изработват сайт, информиращ за едно от модерните заболявания – остеопорозата. Идеята си дойде от самите ученици, разработвайки информацията по такъв начин, тя да бъде достъпна до не специалисти по остеопороза, те сами са достигнали до идеята, че е добре да го оформят по някакъв съвременен начин, чрез сайт. И вече тук, те знаеки, че имам способност да ги подкрепя в тази посока, ме вкараха в техния проект и аз им подадах единствено и само посоката, механизмите, оттам нататък те изправиха сами. Учениците получават знания и възможности в модерна среда, която им дава възможност за практическо прилагане на теорията. Всичко ми харесва, най-вече образованието, информацията, уроците и по начина, по който ни я предоставят, лесно да я освоим, лесно да я запомним и лесно да я прилагаме. Не случайно част от зрелостниците вече иска да последват примера на учителя си и след завършването на университета се върнат в училището, но вече като преподаватели. Пепи, която смята да учи биология, е една от тях. Да, със сигурност първото, което бих направила, да се върна тук в училище и да покажа, че съм тук и съм бивша ученичка на Средно училище Христо Ботев. Тази приемственост се прилага от години в учебното заведение. Директорът също е пример за това. Към момента мога да кажа за около 6 човека от най-младите, които са мои преки възпитаници. Около 10 са тези, които са възпитаници на училището, на които аз не съм преподавал. А като цяло, броя на учителите в училище, над 60% сме бивши възпитаници на това училище. В училището избират да преподават и млади учители, пренебрегнали възможността за реализация в големите градове. Като, например, учителят по философия. От 8 години съм тук. Избрах това училище абсолютно безапелационно, поради простата причина, че тук имам свободата да работя и каквото и да измисля като идея, ако мога да обясня защо това е смислено, винаги срещам подкрепа и хора, които няма да се спрат, докато то не се осъществи. Ръководството на учебното заведение се опитва да прилага принципа «училището на другите», каквато е била идеята още при създаването му преди цели 98 години. В далечната 1926 година е създадено Средно училище Христо Ботев в Карнобат. Това училище, което се прави за бежанците след Балканската межсъюзническата война и след Първата световна война, които идват от районите на България, които остават териториите на чужди държави.
Така че това училище възниква за другите в града. То се построява в новия квартал, в така наречената нова махала на Карнобат. И вече почти 100 години, на 98 години училището, тук се учат децата на тези, които не са толкова местни, но които доказват, че всъщност те са живото сърце на града. Много от възпитаниците на училището правят кариери в различни държави по света, но никога не прекъсват връзка със своите учители. Аз като директор считам, че това е традиция, която трябва да продължи. Така както аз съм получил правото си да заявя себе си като професионалист в среда на мои учители, аз съм дължен да освободя правото на следващото поколение да заяви себе си в среда на професионалисти. Така както аз съм получил подкрепата си, станах на 34 години директор на това училище от моите всички учители. Бях най-млади и в същото време трябваше да ги управлявам. Сега вече си давам сметка как тези невидими връзки всъщност са били най-силното, което си имал. Това е било оръжието, това е било постамента, върху което аз съм градил собствените си представи за училище. Мислял съм си, че е лесно. Всъщност лесно е, защото те са ми дали пътя. Засъбуди се, Цеца Алексова.